Сашко, къде отиде? Може ни Благословен Бог наш, сега нині и присно и во веки веков. Амин. Паметник, хубаво да се вижда. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Светому Духу, нині и присно и во веки веков. Амин. Пресветая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши, владико, прости беззаконие наше. Свети и посети изцели немощи наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сину и Светому Духу, нині и присно и во веки веков. Амин. Отче наш, иже си на небесех, да свети се име Твое, да приде царствие Твое, да бъде воля Твоя, ако на небеси и на земли. Хлеб наш насущни даш нам днес и остави нам дълги наши, ако же и ми оставляем должником нашим. И не веди нас во изкушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство и сила и слава, Отца и Сина и Святаго Духа, нині и присно и во веки веков. Амин. Со духи праведни, скончавшися, душу раба Твоего спаси упокой, сохраняю во блаженную жизни, яже у Тебе, человеколюбче, покоище Твоим, Господи, и деже си свети Твои упокоеваются, упокой душу раба Твоего, яко един си человеколюбец, слава Отцу и Сину и Святому Духу. Тие си Бог суше дивоат и ози окованих разрешиви, сами душу раба Твоего упокой, и нине и присно и во веки веков. Амин. Едина чистая и непорочная Дево, Бога безсемене рочея, моли спастися души Его. Помилуй нас, Боже, според голямата си милост, молим Ти се, чуй и помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Още се молим за упокоение душата на починалият Божий раб Петър преснопаметни, и за да му се прости всяко и волно и неволно прегрешение. Господи помилуй. За да всели Господ Бог душата му там, където почиват праведниците. Господи помилуй. Божията милост, Царството небесно и прощение на греховете да изпросим от Христа, безсмъртния Цар и наш Бог. Подай, Господи. На Господа да си помолим. Господи помилуй. Боже на духовете и на всяка плът, който стъпка смъртта, съсипа дявола и подари живот на Твоя свят. Сам Ти, Господи, упокой душата на починалия Твой раб Петър преснопаметни, в место светло, в месте злачно, в месте прохладно, дето няма никаква болка, скръп и въздишка. Всяко съгрешение, което е сторил с думи или дело или мисъл, прости като благ и човеколюбив Бог.
Тъй като няма човек, който да живее и не сгреши, едничък ти, Господи, си без грях, и Твоята правда е правда вечна, и Твоето слово е истина. На Господа да се помолим: Господи, помилуй, защото Ти си възкресението, животът и покоят на починалия Твой раб Петър, преснопаметни Христе Боже наш, и затова на Тебе отправяме славата с безначалния Твой Отец, пресветия, благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги и във веки веков. Амин. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Христос, истинският Бог наш, който владее над живи и мъртви, възкръсна от мъртвите, по молитвите на Своята пречиста и непорочна свята Майка, на светите славни и всехвални апостоли, на богоносните наши отци, на всички Свои светии, да настани душата, да преселят се от нас Свой раб Петър, преснопаметни, в вселенията на праведните, да я упокои в лоното на Авраама, да я причисли към праведниците и нас да помилва, защото е благ и човеколюбец. Амин. В блаженном успение вечни покой подаш, Господи, усопшему рабу Твоему, и сотвори му вечною памят. Вечная памят. Вечная памят. Вечная памят. Молитва ми: Свети Отец наших, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Вечна да бъде Неговата памет и Бог да го прости. Благославя се и се освещава този паметник с благодата на Пресветия Дух, чрез пръсването с тази светена вода, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Освещава се и се благославя този паметник с благодата на Пресветия Дух, чрез пръсването с тази светена вода, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Освещава се и се благославя този паметник с благодата на Пресветия Дух, чрез пръсването с тази светена вода, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. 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 От името на Организационния комитет благодарим на всички, които присъстваха на това хубаво тържество. Закривам тържеството.